Здравейте, приятели, и добре дошли в едно ново видео в канала ми. Това видео ще бъде видео с научна цел и реших да ги завърна, защото не съм качвал на тях от много време. Затова може да се абонирате за канала с камбанката, да харесате видеото, да го споделите с приятели, за да могат и те да видят видеото и да научат нещо ново. Преди да започнем, искам да кажа, че видеото ще е за 6-ти клас, така че ако сте по-малки, няма да може да разберете, мисля, че какво ви казвам, но все пак може би и ще ви стане интересно, така че няма да ви бавя повече, нека да почваме с видеото. Приятели, преди да започнем с видеото, искам да ви кажа, че съм положил много труд за това видео, така че моля да изпратете го на приятели, за да може и те да го видят и те да го изпратят на техните приятели, да стигнем повече гледания, и ако не стигнем повече гледания, аз ще продължавам да полагам все повече и повече труд, за да качвам добри видеа с научна цел. А сега продължавайте напред с видеото. Как сте видяли, видеото ще бъде за сферите на общуване. Да, сфери на общуване. Какво означава това? Общуването може да протича в различни области на живота, които се отличават по темите, целите, условията на общуване и подбора на езикови средства. Тези области именно се наричат сфери на общуване. И така, ето го текста пред вас, приятели, който преди малко казах, и ако нещо не ви е станало ясно, може да се го прочетете. Накратко, това са сферите на общуване. А сега нека видим кои са видовете сфери на общуване. А докато ви казвам, аз ще оставя текстовете, които съм казал преди малко, за да може, ако нещо не ви стана ясно, да си ги четете. Сега ще ви разкажа за видовете сфери на общуване. Първата сфера е естетическата сфера, която се отнася към четенето на художествена литература, гледането на театрални постановки и други. Това е първата естетическа сфера. Втората сфера е битовата сфера, което означава през денят, което тя се свързва, както можете да се усетите, с неофициалното общуване вкъщи, с приятели, близки и познати. Това е битовата сфера. Номер 3 е медийната сфера, която се отнася към четенето на вестници и списания, на новини в интернет, слушането на радио, гледането на телевизия и други. Номер 4, която е последната, е научната сфера. Ние възприемаме чрез текстове от областта на различни науки по времето на урок в училище, при четене от учебник, енциклопедия или други. Когато сме в час и слушаме лекция или четем учебник или енциклопедия, търсим в интернет информация по научен въпрос, то тогава ние общуваме научно, създаваме или възприемаме научен текст. И ето го текста, който казах пред вас. Понеже научната сфера има повече неща за нея, сме оставили за следващия слайд. А сега ето ви първите 3 сфери, които са естетическата, битовата, медийната сфера. А ето тук е и научната сфера. Затова, че ако отново не сте разбрали нещо, можете или да си върнете видеото, или да прочетете този текст. Като си спрете видеото на пауза, ще има и двата текста, така че сега е първият текст и после ще сложа вторият. И така, нека продължаваме с едно друго нещо, което е особеностите на научното общуване. И така, има 4 особености. Първата са участниците, втората е предметът, третата е целта и четвъртата са условията. Нека започнем с първата, която е
участници. Участниците са авторите на научните текстове и всички, които се интересуват от научни знания. Това са участниците. Второто е предмет. Това са факти, предмети, процеси и явления от действителността, природата и обществото, които се изучават от различните науки, например физика, математика, география, биология, история и други науки. Това са предметите. А целта е да се дават знания, да се обменя научна информация. Или, накратко казано, целта е някой да се научи на нещо ново. Някой човек да научи нещо ново. Това е целта. Условията са предимно в официална обстановка, обикновено писмено и непряко, но може да бъде устно и пряко. Това е когато слушаме урок или лекция. Това са 4 особености на научното общуване. А сега, ако искате да си прочетете този текст, можете да спрете видеоклипа на пауза, защото забравих малко да го сменя. Така че сега ще напиша другия текст и ще се чуем тогава. И ето, приятели, това са първите 2 особености, които са участниците и предметът. Ето тук са вторите 2 или третата или четвъртата особеност, които са целта и условията. Оставям ви сега с този текст, а аз продължавам да ви обяснявам. След това в научния текст идва едно друго нещо. И това са термините. Термините са специфични думи и изрази в пряко значение, които се употребяват в сферата на дадена наука и назовават точно определено понятие. Например, лице на квадрат е в математиката, подлог, просто изречение, сказуемото е в граматиката и климат, долина, това е в географията. Сега също ще ви дам аз пример. Например, островите и полуостровите са от географията. Това се учи по география. Термините и така, приятели. Също мога да ви дам пример и по български, например. Ето в момента ви говоря за сферите на общуване. И така, приятели, това е определението за термин. Какво означава? А сега нека напиша текста и продължаваме. И така, текстът е пред вас. Докато вие гледате този текст, аз ще ви покажа какви видове термини има. Най-често термините са 2 вида. Първият вид е съществителни имена, които са правоъгълник, морфема и притоци. И така, ето го първият вид. А сега вторият вид е именни словосъчетания. Това са просто изречение, речна система и храносмилателна система. И така, ето ги, това е вторият вид. Сега нещо допълнително за термините. Някои термини произхождат от думи, които се използват в ежедневието. Когато такава дума се превърне в термин, тя придобива
по-стеснено значение, като например затвориха животните в клетки. Всеки организъм е изграден от клетки. Това бяха две различни изречения. В едното става дума за клетки, в които са затворили животните, материални клетки. Такива, които можеш да сложиш нещо вътре. А в другото става дума за клетките в човешкият организъм. Има разлика, нали? И така, обикновено термините не се заменят с синоним, а предметът на текста се означава с повторение или с местоимение. Това беше целият урок. А сега мисля, че ще е добре да направим и няколко упражнения. Нека се мятаме към тях. И така, ето го първото ни упражнение. Имам един текст и после вие ще трябва да ми кажете от коя научна сфера е. Чета ви текста и после ви давам отговорите, както и 10 секунди да ми отговорите. Мама, в стати видяхме в зоомагазина персийско котенце. Дебеличко, беличко, пухкаво, с меки ушенца. Ще ми го купиш ли, ако ям и слушам? Това е текстът. А сега ви давам и 4 отговори. Ето ги 4 отговора. Може да си вземете нещо да се запишете или да си отговорите кой е верният отговор. Ще имате 10 секунди да ми отговорите. Може и в коментарите. Това е първи въпрос. Може да пишете първи въпрос. Някой си там отговор. Аз ще ви го кажа после. Имате 10 секунди, които започват да текат сега. И ето това е верният отговор, приятели. Не знам дали познахте, пишете дали сте познали, но верният отговор е Б. Битова сфера. Защото това момиченце пита майка си дали може да му вземе котенце. Това няма нищо общо с научната сфера, нито с статистическата, нито го знаем от някоя медия. Затова е от бита. Това е битова сфера. А сега нека продължаваме към въпрос номер 2. И така, приятели, ето го вторият текст. Абсолютно по същия начин ще ви дам 4 отговора. Ще имате 10 секунди да ми отговорите кой е верният отговор. И верният отговор ще светне в зелено. Може да пишете в коментарите кой отговор сте избрали. А сега ви чета текстът. Най-дългият домашен котарак в света, влязъл в рекордите на Гинес, се казва Лудо и размерът му е 120 см или 1,20 м. Съобщава агенция ЮПИ. По природа той е доста мързелив и предвид размерите си се оказва много по-тромав от останалите си събратя. BTV новините съобщават това. Сега ви давам 4 отговора. И така, приятели, ето ги 4 отговора. Наредени са по абсолютно същия начин. Имате 10 секунди и след като минат тези 10 секунди, верният отговор ще светне зелено. Готови ли сте? Таймерът започва да тече сега. И така, ето го верният отговор. Отговор В. Медийна сфера. Тук как разбираме, че това е медийна сфера? От текста е като разбираме за котката. Но вижте, казват го BTV новините. Гледане на телевизия се свързва. Медийната сфера, може да си върнете урока и да видите какво ви казвам за нея. Че гледането на телевизия се оказва към медийната сфера. Затова верният отговор е отговор В. Ето го и третият и финален текст, с който ние ще приключим видеоурока. Сега ще ви го прочета
ще ви дам 4 отговора и отново ще имате 10 секунди да ми отговорите. И така, чета ви текст. Котката е сборно събрание на по-дребните представители на семейство котки и е подвид произлязъл от дивата котка. Бременността при котките продължава от 61 до 63 дни и завършва с раждането на 2 до 7 малки. По материали от Википедия. А сега ще ви дам 4 отговора и вие ще имате по 10 секунди да ми отговорите. И така, приятели, това са 4 отговора. Абсолютно един и същи начин са наредени. И сега ще ви пусна отново таймер за 10 секунди и след като изтече верният отговор ще се отсвети в зелено. Готови ли сте? 3, 2, 1 и старт! И ето ги, приятели, научната сфера е верният отговор. Тук как разбираме, че научната сфера е верният отговор? Разбираме, че по това, че материалите са взети от Википедия, която е сайт за да научим нещо. И така, приятели, с това ще приключи нашият видеоурок. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате за канала Скамбанката, да харесате видеото, да го споделите с приятели, за да може и те да научат нещо ново и да коментирате кой отговор сте избрали преди да ви дам верният отговор, защото ще ми бъде много интересно да разбера. Ако искате още такива уроци, аз ще видя дали има харесвания и изпращания. И ако този урок ви харесва, ще продължавам да качвам такива видеоуроци и няма да бъде само по български език. Мога да качвам по какъвто искате предмет. Също може да ми напишете по кой предмет бихте искали да кача следващия видеоурок. Аз ще прочета всеки един коментар и по възможност ще отговоря. От мен, чао!